Вижте как преобразихме този апартамент с площ от 120 квадратни метра. До мен е Наско, интериорният дизайнер на това жилище. Той ще ни разкаже повече за проекта. Наско, разкажи ни каква е цялостната концепция във всекидневната, където се намираме в момента. Като цялостен дизайн, клиентите искаха комбинация между модерен и класически стил. Заложихме на по-неутрални цветове, като специално в кухнята използвахме декор кашмир. Целенасочено търсихме по-малко шарки, като единствените такива са в широкоформатния гранитогрес каприя, който се доближава до дървото с по-тъмните си нишки. Той е един от главните акценти в интериор. Разделихме всекидневната и кухнята с дървена ламперия по стените, като добавихме лек контраст между по-тъмния фладър на дървесния декор спрямо по-светлия такъв. Наско, би ли обяснил за нашите зрители какво е фладер? Фладърът, наобщо казано, това е шарката на дървото или по-скоро посоката на шарката на дървото. Забелязвам, че тавана е разделен. Разкажи ми повече за него. Да, по желание на клиента и с наша препоръка разделихме 3 зони в пространството. За това всъщност 2 от тях с гипсокартон, скрито осветление, а третата е облицована с ламиниран паркет. Точно там позиционирахме втория по-голям акцент в помещението. Това е именно полеят Майтония стер, който носи по-класически дизайн. В следващото видео ще ви покажем спалното помещение и банята. Затова не забравяйте да ни последвате.